Здравейте хора, аз съм Криско, с мен са моите приятели. И ще правим честром. Да започваме. Ма аз взех стъкло, бе, аз имам 17 сме. Не знам. Не знам. Хора, аз не си чуйте, да знаете. Но под земята ли ще бъде? Ма трябва да ги при... Ами кога ще ги привейтваме? И в 10 трябва да свършим. Бързайте, защото и в 10 трябва да свършим. Ние може да го разделим на части. Нямам дърво. Кой го прави това тук? Аз го правя с стъклата. Парканчанта е разбит. Чекай, какво правим, бе, хора? Това тук... Ай, тук си има една вратичка, бе. Ема, какво ще бъде начин? Ние нещо не можаме. Едното са ни е с печки, другото са ни е с чешки. Е, това малкото ще ни е с печки. Айде слагаме по един ред така. Така. Еми, така съм го започнал, да? Да, попред последно. Ма не махай всичко дърво. Окей, спи се. Криса. Съският го виде. Ивче в съвърш. Грозни често. Ивче, колко е си? И колко е сега? И колко? Да, и 4. Още малко. Кажи ми кога да спираме. Може клипа да е малко късно. Ще направим нещо. Много бързо, бе. Пък и другата програма нещо ще е бъдна и няма да можем да е повече време. И сега да бъде, ти нали беше с стъклата? Да. Ами ще не с това. Не струваше ни е грозно. Само ще ти по край малко. Да, тук почвам да свам често. Всички лапа са ги грипнали. Стой, човек. Поправиш, чакай. Аз почвам да ги свам вече. Добре, ай. Слагай ми свърши да често. Или напред. Отблъскване едно, ега тя чинец. Бистри, я направи печки. Аз права. Споко. Ама и печки там. Ми даде права. Ивчо, ти къде си? Чак му пазари с отблъскване едно. Ами ела ти толкова с това. Добро да го прави. Да, ти още не се знаеш. Къде е хубаво? От миналия епизод, който се говори. Я направете една крачка. Направете дълма, доста дълма и доста айра. Би сега крачинка. Ама стъклата ги не покривайте с печки. Мъмичте, за какво тук сме сложили стъкла? Дайте внимание, че гледа, то има стена там. Има смисъл. Да, хора, колко малко ни е достигна. 3 честа. Сега си е духовно за още. Табелки имаме. Ма не, на ние ще ги приветваме. Ще ги приветваме, човек, така ще ни ограбват неща. Ние ще ги приветваме, ама не сега отником. Не сега колика, че това много време се отнема колко често има. И печки. Не държим се била. Сега на светло. Честовете ще сложим.
Ама трябва някъде да имаме дърво. Имаме ежик. Имаме до леглата там. Да. Ей, този вход, дай Само се. дето леглата са 3, трябва да направим още едно. Добре, да спра да се почувствам. Аз ще направя две водички. Оставам го някъде, къде да го изхвърля. И колко е сега? Сега колко е? 7. Дай се. О, и вижте какво яко се получи. Виж какво яко се получи стаечката. За 3 минути спирам. След 3 минути ли? След 3 минути ли? Да, и 7. Бе, бах яко. Яко? Тук... може да сложим точовете тук на дървото. Според мен толкова малко време се получи доста хубаво. Тук Да знаете, в миналия клип, когато се върна, намерихме и дънжън. намерихме и спално. Това аз го записвах. Спавнера дънжън, да. Доста як се получи, честро му. Яко изглежда. Често, вече. Това трябва да го махнем. Нищо си просто работа. Спайк най-накрая падна. Да го дара с меча си. Може би, аз съм 15 лево, скоро ще трябва сайт по меча. Аре, почваме да спираме. Добре, отиваме да. Не, учеструм. Нали, сега сме го построили. Айде бе него. Добре. Чакайте. И така. И 9 е, така че да спирам. Това беше от епизода, хора. Ние бяхме Бисер и тия неща. Това беше нашето оцеляване. Ще се видим в следващия епизод, където не знам какво ще правим. Да, чао. Чао, хора. Чао.